Стоката е заредена. Всичко е тук. Само остава да го подредим на щанда. Заповядайте на София Спринг Фест. Вижте къде е НДК. Ето го е НДК. А ние сме там. При онези бели шатрички. Чакайте да ги зумна. Ще мога ли? Няма да мога. Там над главата ми. Едни бели шатрички се белеят. Заповядайте. Ще се радвам да се видим. Готово. Наредихме се. Ето го. Целият щанд вече е подреден. Имаме си 1 тон свещи, 1 тон мед, пчелни питки, мед с ягода, мед с малина, мед с боровинка, нещо за душата, бомбонки, медени. Чакаме ви. Ето го НДК. Там, зад мене. А това е фермерския базар. Тук са шатри с всякакви производители. Айде! Елате! Няма да съжалявате. Тук сме до неделя.